нашите сърца, викаме към Теб, защото Ти си Бог на боговете, Царят, Този, Който умря, но възкръсна. Няма други божества, които да имат възкресенската сила, както Ти, Господи Исус. Ти не си чисто просто божество. Божества са идолите, тези, които имат уши, но не чуват. Тези, които имат усти, но не говорят. Тези, които имат очи, но не виждат. Но Ти, Господи, си Творецът, Създателят. Исус, Ти си мъдростта на цялото творение. Ти си Създателната сила на всичко, което си. И което правиш и вършиш, Господи. Ти си вечното Слово. Алилуя! Ти си вечното Слово, пред когото се покланям. Ти си истината, пред която стоя. И Твоята истина е като огледало в живота ни. И Господи, стоя пред Теб, Господи, и всеки ден се оглежда в тая истина и виждам кое не е наред в моя живот и кое е наред. И днес, заставайки пред Теб, казвам, нека Твоята истина да прибъдва в мен. Нека Твоята истина да прибъдва в мен. Нека Твоето Слово ме накара и мотивира богато да ходя в Твоите заповеди и Твоите цели и Твоите повеления. О, Господи, за да осъществя Твоето намерение в поколението, което живее. О, Господи, тази църква е като Давид. Тя трябва да бъде в волята Ти и намерението Ти. Целта Ти на поколението, в което сме извикани да живеем и съществуваме. И аз Ти благодаря, Господи, че всеки светия на това място ще осъзнае силата на Твоя завет, ще осъзнае силата на Твоето намерение, ще осъзнае силата и потенциала на Твоя дух и сила вътре в себе си, така както и Павел се молише да бъде Бог здраво, да се утвърдите в духа, вътрешния човек, алилуя, според богатството на Неговата слава, да ви даде богато вътре, да се утвърдите здраво във вътрешния човек, да осъзнаете, че във вас има потенциал, че във вас има микросвят, който Бог е поставил и Той го нарича Божието царство. Да, Господи, и ние Ти благодарим. Благодарим Ти, Господи. И аз Ти благодаря, Господи, за делото, което си ни дал, за служението и църквата, светиите, които си ни дал, за да може да извършим Твоята воля тук на земята. Тази 2015 година ще бъде не моята, но Твоята воля, Господи. Алелуя. Твоята воля, Господи. Алелуя! Време е да ударим човешката воля. Време е да ударим всичко човешко и хуманно, светско, Господи, но да издигнем на пиедестал Твоята воля, която е над всичко. Като Христос в Гецимане, който каза, още в Гецимане, Той беше разпнат и Той каза, не според моята, но според Твоята воля, Отче. Може да е трудно, но кръстът трябва да бъде важна част от нашия живот. И ние Ти благодарим тази сутрин и нека Словото Ти да бъде помазано, Духът Ти да почива върху светиите. Така както се казва, облажих се в Духа Ти, така и Господи, светиите да бъдат облажени, благословени, мотивирани, нахранени чрез Твоето Слово, за да придобият сила за своето ходене в делото на Твоята цел и Твоето намерение. В името на Исус. Амин. Нека кажем амин. Халелуя. Нека да дадем слава на Бога. И се поздравим. Халелуя. Може да се поздравите и да седнете в присъствието на Бога.